Да. Първата за кой си сбъркал? Аз пиша тая. Ама някакъв щап Ау, от бързина. Оле, виж Яро. Яро идиота. Не знаеш, че не той е. Че ми кажеш, че не е той? Ама ти писна ми в пръста сега, виж го изтегли от някъде. Дай ме снима. Абе, знам, че не е той. Аз се бискам с него. Той знае, ще разбере. След аз учен си. Ай.